Здравейте, аз съм психолог Любомир Левтеров и днес ще поговорим за най-често задаваните въпроси, свързани с паническите атаки. Може би причината за да сте кликнали точно на този клип е защото вие или ваш близък имате опит с паническите атаки. Забелязах в моята частна практика, че хората, страдащи от паник атаки, имат сходни въпроси относно самото състояние. Преди да стигнат до психологическия кабинет, те са прочели куп статии на тема паник атаки, но там най-често пише какви са симптомите или коя известна личност страда от паник атаки. Много статии, но малко полезна информация. Темата паник атаки ми е любима и мисля, че една поредица от видеа на тази тема би била полезна за хората, които са се сблъсквали с този проблем. А защо не и на техните близки? Семейството често не разбира това състояние и гледа с недоверие към страдащия. Но нека сега преминем към най-често задаваните въпроси на тема паник атаки. Първо ще ви се представя. Аз съм Любомир и работя като психолог. Завърших психология в Русия, в град Санкт-Петербург, практикувам в частен кабинет в град Бургас и основно работя с хора, страдащи от тревожни разстройства. Но нека сега поговорим за паник атаките. Може би е малко вероятно да не знаете какво е паник атака, но все пак ще дам малко информация за това състояние, защото видеото може да се гледа от близки на човек, страдащ от паник атаки. Паническото разстройство е част от тревожните разстройства и то се характеризира с множество пристъпи на силна тревожност и страх. Първо трябва да отбележим, че страхът и паниката са полезни еволюционни защитни системи, които ни предпазват, като ни сигнализират, когато около нас има опасност. Например, ако има мечка в гората, стояща срещу нас, тялото ни ще реагира, като ни сигнализира за опасност. Тоест, ще ни се разхлопа сърцето, ще ни умекнат краката, ще ни се очисти дишането и така нататък. Нормални реакции при стрес. В случай обаче, че не съществува мечка срещу нас, а в същия момент тревожността е много силна и тялото проявява реакция на стрес, тогава на лице е пристъп на паник атака. Паник атаката е внезапно силно чувство на страх, което активира защитни механизми на организма и поставя съзнанието в ступор. Най-често симптомите включват задух, виене на свят, повишено кръвно налягане, силно очистен пулс, чувство, че нещо лошо ще се случи, ама не знаете какво е точно то, но знаете пък, че ще се случи, болки и тежест в гърдите, треперене, стягане в гърлото, все едно има заседнала буца, чувство за отчужденост от света и от тялото, потеене, гадене или повръщане, болки в стомаха, желание за бягство, изтръпване на крайници, топли или студени вълни, студени ходила, ирационален страх от умиране, чувство за липса на контрол или полудяване. Симптоматиката е богата. Звучи страшно и неприятно. И ако се вгледате във всеки един от тези симптоми, може да си поставите поне 10 различни диагнози. Когато за първи път човек получи паник атака, последното нещо, което може да предположи е, че това е проблем, дължащ се на психиката. В началото всички тръгват по отъпканите пътеки към болниците и специалистите по телесно здраве. Обиколката започва с викане на бърза помощ или директно ходене там. След куп изследвания, лекарите казват, че нищо му няма на пациента и му бият инжекция успокоително. Човекът е в шок от преживяното, но 2 пъти повече в шок от това, което са казали лекарите. Как така? Нищо ми няма, като аз преди малко едва не умрях. Тук е момента, в който започва да се формира недоверието към лекарите и често човек се казва, тези от спешното нищо не разбират. Най-честото развитие на този сценарий продължава в кардиологичния кабинет. Електрокардиограма, стрес тестове, ехограф на сърцето и кардиолога накрая заявява, всичко ти е наред, сърцето ти е здраво. Човек тогава някак с още по-голямо разочарование гледа към ситуацията. Хем има телесни симптоми и усещане за инфаркт, хем му заявяват, че сърцето му е здраво.
После медицинската екскурзия продължава в кабинета на пулмолога, т.е. белодробния лекар. Обясняваш му как не ти достига въздух и се задушаваш, а той ти обяснява как обема на дробовете е повече от перфектен. Чувстваш се като в лош сън. Само ти знаеш, че имаш мистериозна болест, но никой не я открива. Отиваш на гастроентеролог и той ти казва, че стомахът ти е здрав или има някой леко раздразнен гастрит, който не може да има връзка с усещанията за умиране. Звучи логично и чак се чудиш как попадна в този кабинет. Обиколката продължава при невролога. Казва ти, че е на нервна почва и те съветва да не се ядосваш. Как не се сети по-рано? Изписва ти рецепта с витамин С, магнезий и още няколко витамина. Гледаш още по-неразбиращо и в главата ти се прокрадва мисъл, дали пък тялото ми не е здраво, а психиката ми да страда. До това заключение обикновено се достига към втория месец обикаляне по болници и спешни кабинети. Някои хора към втората година достигат до заключението, че трябва да лекуват психиката, а не физиката. Важно е човек да приеме проблема си и да започне да го решава. Всеки живее с различно темпо. Познат ли ви е този сценарий? Ще ми бъде интересно, ако в коментар напишете колко време ви е отнело да приемете, че страдате от паникатаки, а не от мистериозна неоткриваема болест. Сега нека преминем към следващата част на видеото, а именно най-често задаваните въпроси, свързани с паническите атаки. Въпрос номер 1. Има ли други хора, които страдат от паникатаки? Около 10% от хората са получавали поне веднъж паникатака в живота си. 2 пъти по-често се отключва при жени, отколкото при мъже. Ако приемем, че в България има 7 милиона души население, то 700 хиляди от тях са изпитвали паникатака. Може би сега се чудите защо не познавате друг човек с паникатаки. Причините са 2. Първата причина е, че много от хората, които знаят, че страдат от паникатаки, го приемат като нещо лошо, срамно и започва едно голямо криене. Може би страх да не бъдат отхвърлени или страх да не им се присмее някой. Уви, хората, които споделят с познати за паникатаките си, често разбират, че друг от обкръжението им също страда от това състояние, но просто го крие поради същата причина. Втората причина, за да не сте чували за близък човек, който е изпитвал паникатака, е, че просто самия той не знае. Какво имам в предвид? Сигурно имате приятел или приятелка, която е попадала в ситуацията. Гаджето ми извика на среща и ми каза, че късаме. Ей така най-неочаквано. И след това си тръгна. И изведнъж, като ми се подкосиха краката, разхлопа ми се сърцето, причерня ми, догади ми се и след 15 минути ми мина. Накрая ми беше малко изморено и имах нужда да легна. Позната ли ви е тази ситуация? Вашият приятел или приятелка е получила паникатака от стресиращата информация, но не е разбрала и не е отдала такава важност. Приела е, че е временно неразположение и дотам, без анализ на състоянието и без да гледа симптомите под лупа. Каква е разликата между паникатака и паническо разстройство? Когато четеш в интернет и с разни сайтове, често срещаш тези два термина. Накратко, паникатаката е единичен пристъп на освобождаване на стресови хормони и активиране на вегетативната нервна система. Тоест, има ситуация или провокация и тялото отговаря с паникатака. Паническото разстройство е поредица от паникатаки. Тоест, стоиш си спокойно у дома или в парка, няма никакъв стресор и бум, паникатака. После отиваш в магазина и пак паникатака. След 2 дни, преди интервюто за работа, пак паникатака. После във фризьорския салон паникатака, накрая отиваш да изхвърляш боклука и пак паникатака. Тоест, за да бъде разстройство, трябва да има повторяемост. Важно е да се отбележи, че не е задължително да има втори пристъп на паникатака. При много от хората, паникатаката се отключва само веднъж в живота. Ако при теб състоянието е паническо разстройство, не се отчайвай, а просто потърси помощ. Въпрос номер 3. Мога ли да се излекувам от паническото разстройство? Да, състоянието паническо разстройство е временно състояние. При някой продължава седмица, при друг години. Важното е да не оставаш твърде дълго в него. Потърси психотерапевт в твоя град или онлайн, който работи с тревожни разстройства. Създайте добра доверителна връзка
и открийте причините за твоето състояние. При всеки човек е много индивидуално и няма готова формула, която да важи за всички. При някои хора причината за паническите атаки е проблемните партньорски взаимоотношения. При друг – загубата на близък човек. При трети – преживяна катастрофа, а при четвърти – просто кофти шеф, който ги тормози психически всеки ден на работа. Живота е хубав, стига да успееш да си създадеш вътрешен мир. Въпрос номер 4. Мога ли да полудея или да умра по време на паник атака? Твърдо отговора ми е не. Колкото и да ви изглежда преживяването на паник атака като усещане за настъпваща смърт, трябва да приемете, че няма как да умрете по време на паник атака. До сега няма нито един описан случай на човек умрял или полудял от паник атака. Откажете се, вие да бъдете първият такъв. При паник атака се отделя голямо количество адреналин, който активира реакцията бий се или бягай, която е предназначена да съхрани живота ви. Може да ви звучи странно, че реакцията на стрес съхранява живота ви. Всеки човек има поне един случай в живота си, когато състоянието бий се или бягай му е помогнало да се спаси. Примерно, майка вижда, че куче напада детето й. Тялото й моментално отделя голямо количество адреналин и кортизол. Веднага се изключва рационалното мислене и остава само емоционалното. Майката няма да мисли и да разсъждава доколко е опасно кучето, какво може да изтори, доколко е живото застрашаващо за нея. Тя се подава на емоцията и хваща кучето и спасява детето. Заради големия адреналин може да се пребори с огромен пес без проблем и да демонстрира супер сили, които в ситуация без заплаха и да иска не може да приложи. Или друга ситуация, когато човек е жертва на нападение. Тогава му идват супер сили и започва да тича с невероятна скорост и успява да се спаси. В ситуация без заплаха същия човек след бягане 100 метра остава без въздух и без сили. Бий се или бягай е може би причината днес човечеството да е оцеляло като вид. Прекрасна реакция, стига да не ти се активира без видима причина. Започне ли да пуска тялото тази невидима алармена система, живота става трудно приемлив. Хубавото е, че с подходящата психотерапевтична работа може да откриете причината, която активира тази фалшива аларма, след това да поработите с себе си и да приключите състоянието. Или ако състоянието е твърде ескалирало, има химия, която в рамките на няколко дни ще спре симптоматиката. Така ще имате възможност да поработите със себе си и да откриете причината, която го е активирала. Важното е да не се разчита само на потискане на симптома, а да се излекува причината. Въпрос номер 5. За да не получа паник атака, спрях да влизам в магазини, не се отдалечавам от къщи, не използвам асансьори и си създадох куп забрани. Това добре ли е? Избягващото поведение е компонент от паническото разстройство. Чувам често как човек след няколко паник атаки решава, че това състояние му се отключва заради определени места, а не заради липсата на вътрешен мир. Или накратко формира си фобии. Ако получи паник атака в асансьора, вече асансьорите стават забранени. Ако получи паник атака в мола, магазините влизат в червената зона. Ако получи паник атака в автобуса, пътуванията стават проблем. Познато ли ви е? И сигурно успешно си спазвате своите забрани. И какъв е резултата? Хем живеете с много забрани, хем паник атаките все още са на лице. Дали да не подложим на съмнение, че проблема е в мястото? Ако вашата настройка е, сега ще се кача на автобус и ще ми стане лошо, то тогава от тревогата, че ще се сблъскате с опасност, ще се отдели кортизол и адреналин и наистина ще ви стане лошо и ще направите паник атака. Важно е да опитате да запазите рационалното и логическото мислене. Помислете, каква опасност ви грози в мола, асансьора или автобуса? Точно така, никаква. Или толкова е опасно за вас, колкото и за другите хора. Опитайте се да не предавате свръхсили на местата, защото те са си просто места. Паник атаката не се крие и не дебне в асансьора. Тя се създава във вас. Не се опитвайте да си напасвате живота спрямо паник атаките, а опитайте се да си живеете живота си без тях. Започнете терапия и се отървете от всички нереални страхове.
Надявам се да сте открили нещо полезно в тези въпроси и отговори, което да ви е дало малко повече светлина в тунела на тревожните състояния. Не забравяйте, че паническото разстройство както си има своето начало, така си има и своя край. И дори в момента да ви се струва всичко странно, объркано, безкрайно, ще дойде момента, в който ще си кажете: беше трудно, но успях. Защо казвам трудно? Защото психотерапията не е едностранен процес, терапевта да ви каже няколко хубави приказки и всичко в света да стане розово. Уви! Психотерапията е двупосочен процес. И терапевта, и клиента или пациента са активно работещи. Често е болезнено и неприятно да се връщаш към събития, които искаш да забравиш или да изтриеш от паметта си, но понякога се налага. Стискам палци всеки от вас да открие и постигне своя вътрешен мир. Надявам се видеото да ви е допаднало. Ако е така, ще се радвам да подкрепите клипа с палец нагоре. Ако искате да се развива този канал и да има още видеа на тема психология, психотерапия и тревожни разстройства, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате известия и да бъдете сред първите гледали новото видео. Бъдете здрави, щастливи и спокойни. До нови срещи!